Здравейте, хора! Кажи си името, ето пак ютубър. Днеска ще оцеляваме в Майнкрафт. Добре, чакайте. Не забравяйте да се абонирате и за моя канал. И за моя. Добре дошли! Ей, крадец. Тебе да го. Няма. Ти говори по така. Има. Прибежа. Таратик. Аз пък копая дърво в момента. Снимаш? Да! Окей. Тук има тръстика, не ми трябва. На мен ли трябва? Да. Взима я. Бе, убивам ще. Аз вече ще имам легло сама. Я направи на мене легло, бе. И как? Колко ще има? 4-5. Някакво. 4. Вече събрах достатъчно дърво. Аз трябва сега да справя крафтинг. Брато, аз съм на майната си чакай. Къде отиде ти, бе? Не знам. Искаш да търсим сел? Поне безполезно, трябва да търсим къщи. Къщи да е, къщата. Ти не си отишъл на майната си, виждам те. Ела тук. Тук е тръстиката. Мине мал. Мал. За кого е? За кого ти е тръстика? За хартия. За кого ти е хартия? За книги, бе, тапак. За кого са книги, бе? Бе, чанкване. Аз тръгнах на някъде. Този сървър ще го развиваме или не? Ами да. Защото... Докато ни намерим диаманти, няма да свърши видеото. Той ще отнеме 1-2 часа. За мен ще бъде по-лесна, има портал на там. Къде, бе? На там има портал. Я изчакай малко. Не. Нямаме друг пашмен човек. Има къща. Ма тая къща там е безполезна. Може да идеш да вземеш леглото. Къде има къща? Ти къде си? Аз съм тук. Аз съм във водата. Каква вода, бе? Брат, къпли се. Ай, голема зомби, брат. Отидах до къща. Какво? Аре, бе, човек, ела тук не ми ли виждаш немтага, бе. Не ми изписваш. Не стой мирно, не също на мен. Може ли да се телепортирам? Аз не мога. Чакай, сега ще можеш. Виждам те. Брато, ела да вземем от къщата. И после отиваме към портал. Така къща е безполезна освен. Майко. А къде има портал, бе? На един друг остров. Вземи леглото. Къща. Аз ще взема книги. Да се тъпа. Аз ще взема книги. Ти си вземи... Ти си вземи... Ти си направи леглото там. Ма не бе, нямаше ме тук, бе. Не знам, направи си легло просто. Ма, не ми трябва. Ти си вземи. Идея ми кради книги. Чакай, ще дропна книгите сега. Да. Колко книги? Да, бе, за тебе са, бе. Вземи си крафтинг тейбъл, ако искаш. Но той не е мой. Да, да, вземи крафтинг тейбъл, ако искаш. Имам 60 книги. Мога ли да вземам на това? Да. Добре, взехме коланата, бак.
защото ми трябва. Добре, аз чакам помоля. Изчакай, мале! Изчакам. Но остава да чакам. Събира малко Събери и за 5. Аз имам печка, взех. Добре, аз не се взех. Не имам храна. Мускуро. Даже взех такова за... Видя ли къде е портала? Да, видял го. Добре, няма да може да вземем платните блокове. Да, защото трябва да се сайна килка. Те колко са? Май един си. Не, 2 са. Жалко. Щеш да имаме Ма той едно. има златна ябълка. Може да имаме само едно айрон. 2 брони. Също това. Изчакай аз, остави всички неща в честа сега. Ставил съм ги. Не взимай нищо докато не дойда. Няма да оставям съм всичко на брат. Аз ще взема само едната запалка, защото ме взе. Той ли? Да. Злата ябълка ще оставям за теб. Защото не ми трябва. Само да събера 40 бастони и идвам. 40. Виж съм събрал 30! Има златни гащи, шантници с защита от огън, има и такова. Добре, не ми казва, аз ще видя. Добре, чакай. Ще да само да събера 40. Да направя ли един айрон? Да. Добре. Защото има само айрон. Вие още не го прави, още докато не дойда. Бато, мога да направя само един. Добре, докато не дойда. Чакай! Мога да направя само едно. Добре, ако искаш, аз ще отида в някакви мини да търся желязо и после аз ще се телепортирам към тебе. Ще изкопаем тия 2 блока. И като ги изкопаем... Брат, сега не е нужно нищо. Ела да вземеш златната ябълка и те къде си. Те ги има в честа. Сега само. И кажи коя броня за мен. Гащите и обувки. Гащите за мен и обувките за себе. Добре. Щупим са кирката, бе. Взех се обувките, остава всичко друго за теб. Не, обувките защита. Аз идвам, събрах 53 камъка. За какво? Трябва ми. За къща ли? Да. Няма шанс да направиш къща с това нещо. Знам. Ще събирам още, просто ми се щупи кирката. Да, 2 има. Къде е честа? Бий са сам, бе, идиот. Да. Ела вземи това, че... Линта ли? Да. Не ми трябва. Да, сега го знам. За какво е той? Да можеш да си направиш запал. Не ми трябва. Как ма чакаш? Шоко. Какво печеш, бе? Няма ми къде сме това. Не, бе, не го крада, бе. Аз ще направя един чест. За какво ти? За какво ти е чест, бе, брата? И тук има фри чест. Трябва ми. Я знам. Аз ще взема фри. Ей, той зомби да го трепа ли? Кое, бе? Те ти имат реза, бе. Да, трепи го. Няма стане лесно, брат. Имам внимание да те убие. Убих плъма, не ми даде нищо. Жалко. Дай ми само рота.
По-бързо ще се отдавя. Ай, тръгваме ли? О, На някъде, защото тук не трябваше. Да отиваме с някаква мина по принцип. Чай се направим лодки. Не, ще да спалнат после. Какво? Лодките ще да спалнат. Как ще да спална? Да спалнат лодките. В клипа ми в YouTube може да видиш какво се да спална лодка. Тя ли? Да. Просто е така, като си във водата и изчезва. Да, трябва да се я вземеш със себе си. Аре, идвай. Добре. О, има делфинчета. О, виж, има. Види, взе да ма бус. Бушва ли то? Да, бусна. Стигнах до сушата. О, и аз. Изчакай, ма. Намерих пеща. А, не пеща. Какво ти е? Какво е в то Има пещера, ама е в водата. Ала намерих. Намерих вече пещера. Отиваме в нея. Не, че нямаме. Мале, да се грамадна. Какво? Скочи във водата. Чакай, да... Отивам към това. Майко! Отивам на там. Ай, не, чакай. Бате, ние слизаме с дървени мечове. Аз нямам дървен меч, имам... Опа. Оле. О, айрон! 2 айрон! Имаш ли каменна кирка или не? О, Аз съм тук в едни свети. Как става това, е? Аз обирам храна. Къде си ти? Вече имам и луд. Аз копая айрон сега. И аз копам айрон. Дай да учим сега да изкопаем златните блокове. Не. Аз шукам. Ти бе, аз ще копам с пещера. Добре. Тук ще събирам желязото. Тук имам безплатна храна, ако между другото. Те ли? Да. Няма борозник там да си. Да, видях ги. Аз съм... Той има доста желязо, но... Аз съм малко по-натам. Я ми дай едно желязо, не ми трябва. Къде сега да се връщам? Аз се връщам. Не ми дай. Бебе, зомби! Аз отивам навътре в пещерата и въобще ме интересува. Нали имам keep inventory? Намерих лапис! Мога да го изкопам с каменна кирка. Лаписа ни е... Да спра ли водата? Не! Защо? Дразни ма. Аз събирам лапис. С каменна кирка. Пак работа. Да знай, спряха. Ти си най... О, намерих слайм, баб. Слайма се запали. Ай, как? Горя! Слайм! Махти се от мен. Виж други неща. Не! Умрех! Защо няма keep inventory? Няма ли? Няма. Знаеш, ти чая са слайм keep. Аз съм направил винаги О, боже! Аз да започвам оцеляването отново въобще не ме интересува. Намерих пръчки, сапли, не отивам да бера тези. Сега ще се телепортирам при теб. Не се телепортирай. Що къв ти? Защото мога да те убия, бе. Казах ти. Отивам си вземам материал. Фак! О, оцелях, бат! Скочи във водата ли? Да. Аз съм Богу. Аз съм Бог. Защо я спрях, где да знам? Нямам кирчок. Учим да копам. Нямам кирчок, няма скоро се катеря нагоре да си взема материал. Фак! Брат, аз сега как да че си взема?
Дядата, знам, аз отивам към портала да изкопая златните блокове. Аз не мога да... Мога да и да, но трябва да ходя чак в другата. Намерих. Брат, нямам кирка, защо спрях? Как нямаш кирка, бе? Умрях. Да. Пусна ли да... Да, пуснах кип инвентур. Не мога че да си взема материалите, те ще са да спална. О, да. Трябва да оцелявам с тези тропикал фиш. За какво спря водата? И аз да знам. Тя поне продължава да зиска. Ой. Сега ще нямам батерия, бе. Успях. О, да. Дали ще мълча си трябва материал? Мале, добре, че съм ето. Ще отивам да се взема... тук имам заряд. Материали, къде сте материали? О, не, аз вече знам какво е станало с тях. Какво? Половината са паднали в една дупка, половината са оцелели. Оф, боже. И какво стана? Не, то всички да са паднали. Единственият ми шанс е да скоча в лава. Скачам в лава. О! Не трябваше да скачам в лава. Що? Дева! Мокня. Трябва да скочвам оцеляването отново. Имам само пръчка и два саплинга. Изкопах един блок. Златен. Аз ще се съберам дърво. Вече имам 2 златни блока. Къде ще се правим къща? Какво? Не знам. Аз отивам към тебе. Отивам към пещерата. Чакай малко. Ама няма хора в тази пещера повече. Тази пещера няма да се обърне. Що? Изгубих си материалите там, бе. Почвам се оцеля. Майка. Аре, престани да ме бута! Не съм та бутнал. Къде ме дървото, де копах? Не да знам. Къде беше пещерата, бе? Не знам, няма ти кажа. Намериха. Добре, отивам си взема материалите. Само ме трябва на кирка и... Откъде, бе? Ами умрех в една дупка. В пещерата ли да ги вземеш? Да. Ако не са се да спалнали вече. Ама аз намерих друга пещера, чакай да се закупя. И аз намерих друга. Ама... Не, но там няма. Абе, ти пъжи ме гаеш, няма. Добре, прав си, няма. Как няма, бе? Ето я, бе. Намерих я. И аз. Където стоях с блоковете. Пак оцелях. Аз съм бог. Къде падна, бе? Във водата. Къде с вода? Ай, как стигаш до там, ба? Аз ти казвам, аз съм бог. Имаш кимпи. Не! Кой изписва в чата? Стив падна от висок. То сега ще я ще падна от високо, ама няма да омега. Откъде трябваше да са така, че аз забравя? Това. Виж. Материалите ми да са да спали. Дясното ли, бе? Да, останахме половин сърце в пещерата, моква. Не е дясното. Не той, бе, другото, бе. Бате, ти ще бъм крипър. На 3 сърца и половина съм.
желязо. Учам да го копам. Аз си върнах материалите. Браво. И лъка си върнах. Лук ли? Да, скелет ми даде лък. И замог да падна в лавата. Брат, тук има лава от долу се прави. Днес взех нещата и останах на 2 сърца и на остров. Нямам торче, бе! Това спаднах много на... Къде съм? Тямолите. Къде съм? Чай си обича. Къде съм? Тук няма нищо, само това ще кажа. Има, намерих айрон. Не, тук където бях аз. Телепортиран съм към тебе, защото... Не знам къде съм. Това много знам. Ма зомби. О, злато. Зомби с енчантната лопата. Как ме отрепват? Не! Спокой, аз умирам. Имам кип, инвентори. О, не... Колко ти е видео? А? Колко минути ти е видео? В момента 21 минути. Да се телепортирам? Да! Опа, чакай, умирам. Кdo се паяк? Не дей. Ще бя с пръчка! Спасих се. Защо си тук? Казах ти! Не дей! Защото съм тука! Умрях! Аз нямам меч. А къде беше? Сега ще кажа. Спокойно. Аз ако те ударя, няма да се върна стрелата. Бат, имам 2 дървени кирки, нямам брадва, нито меч. Нямаш брадва. Да, нито меч, имам само 3 кирки. Чакай малко. Шива! Убих зомбито с кирка, брат. Убих зомбито с кирка, брат. Руско. Да се обърне. Бързо. Обърни се. Не се след малко. Обърни се, бе! Да ти покажа какво имаш за тебе, бе. Дарах ти го. Аз току-що се направих. О, боже! За колкото ти го дарах тогава. Кой ма стреля? Не знам, скелет. И мен ма стрелят. Крипъра ма гръмна, на едно сърце Ти съм. отиди през скелета. И умрях. Ти умря от скелет, бат. Аз ще умра от зомби. Дай да спим. Не, няма спа. Отивам към гъбената къща. Аре! Отивам към гъбената къща. За какво? Защото има храна там. И материали и легло. Гъбена къща. Ще разбереш. Какво? Това къща ли е? Не. Какво? Аз за първи път разбирам, че това е къща. Никога не съм влизал там. Изчакай ма. Ужасно, няма никакво място. Това ще кажа. Добре, изчакай ма, моля И се. аз ще бера такива работи от и тук. Сега той се събира гъбите от честа. Сега в честа няма остане нищо. Сега в честа няма остане нищо. Що? Защото ги взеха и тези хопарите. Ето и деца закачени лампите. Да? Сега в честовете трябва да обираш. Стига бута! То било... Стига, бе! Той слайм блока биле! Сега да разбра, че слайм блока бие. Аз си взех ваза. Не може да се кача повече аз, бе! Взех си още една ваза. Което е място, тук няма място. Виж, и тук ти събират нещата в честовете. Тук ти събират нещата. Цъкни той, бе. Да? И под всеки един чест има такова. И вътре в това нещо има нещо по-хубаво. Теле. Да, поне за мен. Взех цял чест. Има такива, които аз се събирам. Айде лягаме да спим. Не може, има много чудовища. Аз мога. Нямам легло. Аз имам, да. Това е твоето.
Не, отивам да убивам слайм блок. Ари, бе! Брат, не ми се спи! Много голям Искам слайм. да стане ден. Направи го. Ти го направи. Добре. А то вече е изгрев. Ден, бе! Да. Ела ти ми! Ела ти ми на сладко. Колко слайм имам? Имам 12 слайм. Овце! Какво са овце? Аз отивам да убивам крипъра. Аз лантапвам овцете, брат. Крипърча! Той отива след тебе, аз го... Убихме го. Храна изобщо има, бе. Имам тук някакви боровинки. Някаква храна. Тръстик. Защо има нарисувам? Но едно нещо... Ела, при мене. Как ще нарисувам? Ела. Тътъ. Изкопано. О, Това аз минавах и гледам. Какво ти е? Кое ти е? Едно който знае какво е това, да запише в коментари. Да. Това къща ли е там, дето е къща, която е гъба ли? Не, това е нормална гъба, ти са по-високи. Добре, аз съм махам. Що има кости, бе? Те по принцип са важни, събирай. Намерих къща, не гъба. Те са важни, може да си правиш болмил. Какво мога? Болмил. Какво е? Да. Аз имам 43 тръстика. Аз отивам това, тук като пустиня плаж. И ще събирам дърво и ще си правя къща. Не, няма да е тук. Или пък тук, защото има... Аз вече събрах достатъчно, защото не ми трябва повече. Бато нямам храна, трябва така. Брат, нямам дърво. Аз имам. Телепорт не се и ще дам. Няма, чем се събирам. Ама първо ще отрекам. Намерих още една къща. Цветенца. На гъба. Само да половин час ти мога се кача. По-добре да не се качиш. Тук има кокаля, аз ще ги събера сега. Изпапам. Ням. Време е да съберем всичките кости. Аз вече имам 2 легла. Колко кости имаш? 14. Аз събера. Откъде? Тук да едно нещо като плаш. Добре, защото аз намерих и друго място в къщата. Значи искам да намеря къща. Колко кости каза, че имаш? 14. Аз за сега имам 20. Добре. Аз не събирам много. Защото не ми трябват. На мен не трябва. Бате, на мен всичко ме е нужно в тази игра. Имам 27. Печката ми казва. Време да слагаме телешкото, бро. Трябва ми въглища да се направят торчове. Аз ще си правя къща. Направи се дървени въглища. Чай, забравих, че не знаеш как. Знам. Приведи
така, хора? Преда ядеше! Ами ям, годен съм. Брато, ще дойда у вас и ще запомня. Аз съм у вас поговоря. Костенурка ще убия. Още една къща на дърво. Но какво дърво, бе? На гъба. Убивам костенурка. Защо? Даде ми водораз. Пак ще кача на тази къща. Да я взема легото. Окей, аз отивам да събирам дърво. Пък аз махам нещата, които не ми трябват. Отивам да събирам дърво, обаче знаеш какво събирам? Какво? Овце. Демек. Коля овце. Не трябва една супа. Не ми трябва да се... Костанал от тук, умери с смърт и изгуби. Отивам да я събирам. Това беше. Мастил. Трудовата. Мост направя картина ли? Туториал. Кръл съм туториал. Кака? Тук е с материалите. Така... И аз телепортирах да събираме дърво. Чука само да махна всички неща. Аз ще събирам с ръка, защото няма. Мързна да се справя. Брат! Аз имах, ама. Я изгубих в пещера. Не, взех всичко, май. Майко. Колко минути ти е видеото? А? Колко минути? Йо! Казах ти вече. Не си. Събирам. Ти на мен ли, бе? Ти на мен ли, бе? Ти на мен ли, бе? Малко беден се, зомби, нещастно. Умръв ужасни. Мъки, ти ми дай желязната лопата, иначе... О, фак. Умря ли, бе? О, фак. Как умря, бе? Аз сега изгубих всичко. Всичко ме е в честа. По! Зомби, баби. Не, май, знам къде бе. Чай ще телепортирам към тебе. Не, аз съм на спална. Добре, и какво? Отивам към моите сера. А, не, защото намерих май къща. Аз отивам към моите... Не, намерих лава. Поне спална е близо до къщурата, която още няма.
къща, която още няма. Трябва да е някъде. Ето е там. Аз търся село. Добре, намерих си работите. Умри в ужасни мъки семейството, че да умре. Да ми дропнеш каската. Дропна ми каската! Имам каска, брат. Брато, имам каска, аз съм тук. Трябва да се направя легло задължително. Имаше го крип. О, добре, никой не може да влезе. О, добре, крипъра не ме нападна. Какъв ачивмент. Фак, направих 2 легла. 2 легла с 2 легла. Minions want to speak up to us. Катка. Намерих емералди. И? В чест. Къде си ти, бе? В село ли си? Не. В едно друго нещо. Кажи. Къде си? И аз спи, бе. А? Искам да спиш. Добре, изчакай малко. Защото само да се подредя инвентара. Аре при някой крипър да ме е гръмнал. Добре, изчакай само да слушам каквото каза. Защото спа на улица. Аз пък спъвах подобно на къща. Брато, зомбито ми даде пръчка. То ще няма да го Аз заболя. събирам дърво. Имам 4 часа. Щях да има 5, ама не искам. Ако искаш да телепортни при мен, има слаймблок, има някакво. Не, няма да се телепортирам. Аз си правя къща. Аз съм към къща, бе. А? Аз съм в къща. Аз си правя къща. Добре, както искаш. Това там. Май намерих къща на вещи. Отивам да лутна тая къща. Моята е там. Брато, намерих къща на вещица. Да, къща на вещица. Каква за първи път съм намерил къща на вещица? Не съм влизал никога в нея. Има и даже вещица. Трябва да внимавам да няма трудно. Къде я видя, бе? Ма то няма нищо в къщата на вещица. Има. Има. Дай ми! Вещицата не ми даде нищо. Каква тъпа вещица. А как да се кача горе, бе? Трябва да строиш с блок. Каква тъпа къща на вещицата. Има черна котка помежду другото. Видях, носи лош късмет. То буквално няма нищо вътре. Как да няма? То е poison. Може да си направиш бутилки и да го вземеш. Как да се го направя? Може да направиш бутилки и да го вземеш. Аз ще взема ваза. А не, ти я взема. Ваза, бе. Тъп ли се? Аз се връщам на там. То е аз. Само да взема сам. Колко минути ще е видеото си? 40. 40 минути в видео. Да. Значи... Колко време мислиш да го продължаваш? Но като намерим диаманти. Защо? Защо така? Защото не е по... Може и да има и други епизоди. Точно, други епизоди трябва. Като стане 50 минути, тогава свършваме видеото. Не е жалко. Може и 1 минута, да. Каква е 1 минута, бе? 1 час даже. Айде, 1 час ще е видеото. Вече
Вече мисля да почвам да строя къща. Ама къде точно? Ето тук. Угу. На! Едно блокче се седи тук. Две блокчета се седи там. Тралилилилилилилила. Тралилилилилила. Тралилила. Тралилила. Чакай да... Тралилилилила. Фак. Фак! Колко бавно се взимат врати. Врати ли? Бавно са. Бавно се. Виж са на 2 сърца и 3 сърца. А колко къщи намерена... Ти изял ли си още златната ябълка? Не. Що? Питам. Мислех, че вече си изял. Не. Аз ще живея тук, нали знаеш? Добре. Аз търся, обикалям. На мен трябва ми още малко дърво и къщата ми е готова. То тук при мен има доста дърво. И колко къщи вече намерена? Гъбени къщи. Трябва ми само за покрива. Знаеш колко гъбени къщи намирам вече? Някъде 5. А взимаш ли храната? Не. Ти си най-големият. Аз нищо не взимам от тях къщи. Вътре има храна. Аз само взимам, знаеш кое? Легло. Да. А, и печките. Ти събираш легла и печ. Ама не, в момента аз не съм влязъл в нея къща. Аз не съм, този път не съм. Аз този път заминах от нея къща и... Аре другия път във видеото да добавим и Мартин. Добре. Той няма да иска. Той трябва да стегли приложението. За кола? А, да, за кола. Ако няма YouTube канал. Да, Той няма. да. Хора, пишете долу в коментарите да накараме ли Мартин за YouTube канал. Аре, пишете, ако чакате. А, намерих кладенец. А, и върху кладенеца има дърво. Я. Яко бъгната е тая игра. Аз си построих къща от... Имам къща, човек. Сега Аз трябва да се намерям взема всичко къща. да го пренеса. Мога ли да направя от тия, как се казваха, кокали, Болвил. не вълни, кокали да направя за нормално. Не можеш. А от вълни, Болмил само. защото исках да имам куче. Фак! Фак! Какво е? Често е, бързо, бързо, често е. Аз да не съм на спална, бе. Не те знам къде си. Обаче... Трябва после... Да, аз съм на спална, как дойдах, бе? Виждам недър портала, който вече го... Доброто е на спална и се чуди как е пишал. Аз мога сега да отида на спална, ако искам. Аз знам къде е. Аз пък... Служи, тиква! Аз просто ходя в някаква гора и виждам... О, тук Знаеш съм на ли спална. главата ти на какво мяза? Бе, какво натиква? Не. На деня. Динята е също като тиквата, само да динята е по-вкусна от тиквата. Пъпеш. Да. Аз не харесвам. И аз не харесвам. Харесвам, но не много. Аз пък не, въобще. Аз не го ям просто.
Няма много рядко. Не, паднах. И защо опитвал ли си пъпещата? Пробвах. Не ми харесва. The fuck is that? Това е много странно, което намерих. Кое намерил си? Намерих глави на някакви там. На дома на каниба. Да, 3 глави. Забучени на няколко пръчки. Вземи глави. Защо? На мен не трябва. Аз не ги взех, вече забравих къде са. Може да ги използваш за декорация на... Кладенеца ще намеря, бе. Верно знал в мотото. Къща! Къща, бе. Ама, това ма е село. Не. Само експлорваш, аз си правя къщи и Експлорвам, да. почвам да съм развивам. Това е същата, която бяхме намерили двамата. Добре, крайно време е да си направя брадва, че са дрази. Къде е въртата? Тя въртата е закопана, тъйче. Бате, имам 3 кирки, защо са ми в инвентара? Вече имам брадва. Ей, прасе, ела тук те насек. Не е същата къща, която намерихме двамата. Не е същата къща, ама не е тази, която експлорнахме. Не ми. Аз се чудя какво ма би, а пък съм нямал Колко емералди имаш? 6. Знаеш аз колко имам? Колко? 0. Как 0 да имам 50 емералди? Да ги имам. Читал си. Не, бе, нямам никакви емералди, ако ми говориш. Знам. Лягай да спиш. Добре. Трябва да се направят дървени вили. Направи си къща ли, бе? Да. Според теб за какво се събира дърво? Само стак и половина ми трябваше за тази къща. Идвам да я видя. Така направим едно дърво така, отивам да отска едно дърво. И сега ще се направят дървени въглища. Чай, преди това... Стак и половина ти отне за тази къща. Да, и тук има едно зомби с лопата. Мога да живея себе? Не. Добре, аз ще направя. Направи си по-хубаво друга къща, защото много препълнено става в тази къща, се направи само веднъж. Ама нямам дърво. Имам 31 дърво. Събери си, бе, брат. Ти кой левел си? Първи. Как първи? Аз съм 9. Какво? Как толкова много е? Защото... А? Защото в армия сега си правят дървени въглища. Това беше. Още 10 минути има видеото. Ами... Изкъс. Аз си правя дървени въглища. И сега ще си направи торч. Той имам едно въглище. Къде са ми пръчки? Къде са ми пръчките? Айде. Чай, че ако някак пръчки... Ще ти кажа да съм те. Канто.
един честплейт ми липсва. Имам кожена каска, кожени бутуши и златни бутуши. Кожени панталони. Ако не ми вярваш, елай ме виж. Какво имаш? Броня. Какво? Ами кожена каска, кожени панталони и златни бутуши. Добре. Цял армор ли имаш? Какво? Цял армор ли имаш? Не, нямам често. Какво става? Релизен се. А? Такова е броня за... Ей, това на голема ти дете. Честплейт. Да, всичко. Кажи на хората нещо да пишат в коментарите, какви ще направим. Аз се кода правя. Аз почти събрах дървото. Ами ще чакам на... Какво почти бе? 21 дърво събрах, обаче не е такова много. Аз ще събера дърво и ще направя ферма. Аз се събирам доста дърво. На ферма за какво? Ще събера един стак дърво. Сигурно е 3 фермата стака. ще бъде за... крави. А прасета? Мързна да отклищам тя. Много бавно става, трябва такова. Прасета. Ти си ограбил всичките дървета, аз кода сека. Ехехе. Тук има дървета. Да. Колко дърво имаш? Не знам. Какво правиш там? Що си чака там? Защото там копая. Ще бъде един стак, още 25 дърво ми трябва. Ти осъзнаеш ли, че стоим и снимаме от 1 час едно видео? Това все едно е бати стрим. Да. Знам, даже не си мисля, знаеш какво? Че снимаме от някъде 10 минути. Просто. Ама те са 1 час почти. Аз казах 1 час само снимаме и друго. Минути ме 20 и... Колко? 20 колко? А ти вече... Какво? Много малко се снимава, бе. Брат, какво очакваш ще един епизод? Не снимаме тук 1 час, бе. Другия път и аз ще снимам на този сервер. Кой сервер? Той е в момента се развивам. Що? Другия път аз ще снимам на това. И ти може да снимаш. А другия път искаш да играем Brawl Stars, да. Не знам, ще Другия как да ти клип. предложа Аба Кейвинг. А? Аба Кейвинг. Ма трябва да се разви много. За Аба Кейвинг. Спираш? Не, бе. Да го спря. Саплинги. Аз ще събера семена за кокошки и ще гледам кокошки. Само едно семе. Още малко дърво ми трябва. Аз имам много саплинги, дето тук сме събирали дървото. Аз събирам саплинги. Аз събирам всичко, колкото вида. Аз видях вече 100 овце, пък не ги взимам. Аз убивам всичко да живо. Убивам за храна.
Аз каквото намеря, това Така, взимам. вече имам едно семе. Виж, имам семе. Какво ти е? Имам семе, ти казах. Аз имам 100 и ги хвърлях. Какво? Имах 100 семена и ги хвърлях. Колко? 100, Защо си ги хвърля? защото не ми трябва. Кокошки! О, Аз имам... виж, Дърво. виж, нося мафията. Какво? Нося мафията от кокошки към нас. Гледай, каква мафия си има. Аре, 2 кокошки. аре, ще се ремли на Питър. Се изсремнали. Само 2 кокошки. После ще нам те повече. Аз виждам доста семена, пък не ги Това са знам. саплинги. О, едната даже снеси яйца. Да. Сега ще ми снасят яйца. Нищо, че не мога да ги ям. Ще правя пеленца. Нали бе, пеленца ще правим. Пеленца ще правим пеленца. Ти котки ли ви кажа? И сега 3-2-1. Нямаме малко пеленца. Те, бе, тъпото ти яйца. Опа. Бате, паз! Който гледа кралски да се абонира за видеото. What the fuck? Тук ми е единия саплинг. Другия саплинг ми е. Али защо да снимаме двамата? Мен ме мързи да снимам. Що мързи? То... Какво? Не ме мързи да снимам, просто не ми се снима точно. Просто пускаш видео и това е. Не искам да снимам. Събрах 61 дърво, още ми трябва. Още 3 дърво. Ко друго мога да правя в къщата ми? Дай да спим. Вървим. Ето. Трябва да смахна торчето. Добре, това торч също го махам. И ги слагаме и тук. Така. Идеално! Айде на кокошките ми тук една ваза штура. И отивам да На събера. половин сърце съм. Мен кой ми пука, ако искам мога да убия. Не убивам, аз ще... О, тук има любимото ми цвете. Има зомби. Има бебе зомби! Ти нямаш ли меч, бе? Имам. В гръбта на... Зомби, вилиджер. Какво? 2 са! Помог! Ало, помогнете! Ало, помогнете! Ало, помогнете! Отивам да убивам пая. Помогнете! Отивам да убивам 3 паяка тук, защото ми трябва пая жена. За въдичка. Познай колко стака събрах. Един стак нормален копано дърво, което го превръщаш в колко... И там още 30 дърво, което е направено вече. И като направя този един стак, колко съм събрал общо? Помисли. Скелетен чант. Помисли колко стака има в момента. Скелета ми даде енчантна, че си лъд, бате. Добре, а помисли колко стака имам. Умрех от скелет. Телепортирай се. Аз телепортирам вкъщи.
Мен какво ме интересува? И бяга от къщата ми идва крипа. Мен какво ме интересува колко? Къде идва клип? Идваше. Опа. Трябва да си щупя вече, извинявай. Нищо. Помисли колко стака имам. Мен какво ме интересува? 5-6 някъде там. Чакай малко сега. 5, позна. Крипър! Фо? Ти тъп ли си, бе, брат? Даже не го видях. Ти тъп ли си, тъпита, бе? О, айде, бе. Ето тук те подпукам. Ето тук ще подпукам. Аре, ти не може да влезеш в водата, нали? Не може ли? Да. Маскерата може. Защото е дървена, ако влезе във водата, умира. Те ли? Да. Как така, бе? Мразят вода. А. Помогни, ти имам само кирка! Телепорти са бързо. Да. И ендървена не може да го удреш с ръце. С стрели. Що? Защото той ти ги дочи, телепортира. Убих ендърмена, не ми тази. Ти имаш точове, аз нямам. Ми направи се дървени въглища. Служи нормално дърво и такова направено. Да скисне. Аз ще се правя въглица. Аре, чу. И съм радни от къщата, че ще дойде крипър. Аз спра къща, бе. Не до моята. До моята къща ли се прави? Спокойно, бе. Ще хвана с въглица. Отим да изловя рибата. Сега ще си ловя рибата. Ах, то зомба. Аре, престани да ме биже! Аз като ти защия един. Аз ловя риба и може да ми се паднат някакви енчантнати книги. Ко стана, бе? Нищо стави. Ако зомби ме нападне и ми щупи... Какво ти? Щупи ми каска. Не. Ще се има зомби. Как ще победи зомби, бе? Бях на едно сърце. Благодаря, че беше тук до къщата. Аз ако умра се спалвам в къщата. Знам. Бар, защо има сума ти мобове тука, бе? Аз съм само една кирка. Ми дай да спим, бе! Ми не мога, има много чудовища. Аз пак мога. По-скоро не мога, защото ме би и паяк. А зомби и паяк. Не те би, има много чудовища и не може да се легне. Къде са ми всички пръчки? Ясно. Мене! Праси е тук два дървени меча и дня остава в чист. Убих и трите същества. Нямах меч, какво очакваш да... Крипър! Крипър! Кофи каже. Бия се с крипър! Крипър! Шибам паяк! Не да еба! Аре бе, гадино! Сега като го фана този скелет с въдицата.
Ще му видя сме. Бау, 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 Е, бау, сега ще бау, кажа. бау, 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 бау. Е, сега ще кажа. Видя ли да изря слънцето? Като ти... Тук е крипа на хлучи, че изкопа грозд. Какво? Не малко да проверива нормално. Кошките ми се не О, са скелет ма би. Мат не можа да се уверя. Кошките ми се не са яйци. Стана красива принцеса. О, скелета ми даде лък. Аз имам два лък. Единия е енчант. О, добре ще се раден. Ти няма да ме биш. Ясно ли че казах няма да ме биш, бе? Той заминава и си. Защо е? Тъкмо тръгна рибата да идва. И аз оттам. О, хванах кожа. Какво хвана? Хванах кожа. Значи, може да ми се хване енчантната книга. Мога да хвана много неща, броня, сума ти една. Вече 1 час и 7 минути и 8 минути стримаме. Добре, казвай на хората, чао. Що е? Аз докато не си направя къща. Бати, помятаме рибата ми. О, хванах тропика. Той ще се осложа на рамка. Там ли увижда? О, спална се такъв. Дай да му убия ламите. Да му взема въжетите. Ти можеш да търгуваш с него. Знам. Ми търгувай. Ти го уби. Не, убивам му ламите. За въжета. Майката е балана нещастна. Не го бийте, бе. Ти тъпо зомби, не дей ми. Тук не дей ми би. Питър, отидай да търгуваш преди да умрям в водата от зомбите. Той къде е? Ами вече е умрял. Вече е умрял. Виждам 100 риби тук. Не. Май не. Имам 2 яйца. Излиза някакъв. И нито едно. Да, не е умрял. Така, вземам си пръчките и сега трябва да си направя рамка. Много тъпи неща дава, бе. Какви? Виж го. Я? Ей там, където излизат балончета. Мързима да ходя да правя си рамка в къщата. Ти вече си имаш къща, а пък аз нямам. Аз я правя. Направих си рамка и вече имам хубава къща. И често ми е пълен с покупци. Казвай на хората, че вече не ми се игра Minecraft. Не играя. Как е мои серверите? Да.
дърво тук? Защото беше дупка. И защо имаш толкова грамадна къща? Казах ти. Това не е грамадно, е. И сега като я построиш, чак ще спреш видеото, така ли? Да, цялата. На колко етажа? На един. Брат, казвам ти честно. С колко работиш? 2. Абе, първо махай тея и после слагаш дървото. Махаш всичките и после дървото. Чакай да се направя вход. Имам една врата само. В честа ми имам само една врата. Но то няма да ми е право, бе. Ех, построил съм си къщата гарешно и сега вратата ще ми е леко настрани. Ох, ръката ми е изтръпнала. Аз направих мохче от пръст до другата страна, където вече е полянка, а не дървета. Защо ли е полянка? Защо си засял толкова много саплинги там? Бе? Сял съм. Защото не ми трябват. Защо не ги даваш на мене, като събираш саплинги и там? Аз ще ги взема. Всичко свърши. И без че няма порасна. Точно тук. Да? И няма как да пораснат, като са толкова натрупани една до друга. Не знам. Ах, ръката ми е изтръпнала. Още един стак имам, не знам дали ще ми стигне. Аз просто трепа животния на ред път. Не мисля така. Кокошки! Кокошите! Пак котки ли ви каже? Еми пак започва с К. Какво? Кокошките започва с К. Имам вече 5 кокошки. Ако успя да докарам те. Аре, елате, бе! Имам саплинг, искаш ли? Не. Какъв саплинг, бе? Имам такова. Чакайте, кокошки. Което Ама такова? нямаше някой ваш брат? Кое е Не. такова с кокошките? Ето виж. Семена се казва. Да, семена. Гими. Мислех, че имаш повече. Имам едно. Ти колко си мислиш, че имам? Щях да го хвърля ночи. Аре, братето, после ще караме, брат. Пешо! Ти къде се изгуби, бе? О, не. Дървото няма да ме стигне. Къде? Не искате ли смена?
Си мина. Вижте. Бе. Цялата ми ръка е стръпнала. С едно дебело се чувства. Спря ли видеото? Не. Брюхо. Напал. Ти за това ли се оплакваш? Аз единия път спрях видеото няколко пъти и забравих да го пусна. Пуснах видеото сега. Сега това съм направил. Покрив няма ли този къща? Още не съм довършил. Защо е наобратно? Какво? Защото така? Така се ми харесва. Има 3 легла. Защо да ги сложиш? Имам 4, ама няма да ги слагам. Аз имам още едно. Мога ти дам да имаш 5. Мога ти дам да имаш 5 легла. Аз имам 2 легла. Просто едно ми е честно. Аз имам и още едно, бе. Ти ако ме виж къщата направо ще припаднеш. Що? Защото е много яка. Имам картинка. Имам цвета, имам всичко. Само дет. Виж ми инвентарът. Сега ако ми виж често. Колко много храна има. Дай ти спич. Погледни. То е храна. То е той. Добре, аз нямам никаква храна. Искаш ли да ти дам подарък? Какъв? Живи го в често. Можеш да видиш. Добре. Откъде имаш смолкари? Какво? Смолкари ли? Да, от къщите тези... Опа, от двете, които намерих. Добре. Колко ли ти са за куче? Само това ще ти кажа. Добре. Тук ще си печеш храната, в другите печки не. Тук ще си печеш храната. Къде? В молкарите. Що? Защото се пече много по-бързо. Знам. Ще ме спечеш ли викам сега? Ще спираш ли видео? Не, още... Изчакай малко. Само да си достроя къща. Защо не си на стрим? Който е 1 час видео? Какво? Не си на стрим. Знам. Защо правиш 1 час видео, бе, брат? Аз мислех, че ще бъде 20-30 минути. Ами толкова се. Толкова се. Ако дойда при тебе. Видеото е 1 час. И 18 минути. Само да кажа, елте тук. Може да си погазваш лицето. Ама няма да ти го погазвам. На 100 абоната ще си погажим и двамата лицата. Фейс ревел. Ким ти да кокош? Ето го шопа. Какво? Ето го. Чалка за. Ти кажа колко? Майка, чай, спри. Чакай малко. Какво? Къде си на колана? Аз ще стоя на едно място. Аз после ще гледам видеото. Че абонирал ли си за моя канал? Най-накрая го закрих, то ставам, бе.
Имаш ли торч? Един. Не. Добре. Какво ще да правя? Добре, хора, аз мисля да приключваме видеото. Добре, чао.